Има ли възможност за една туалетна, за детски кър, за нещо от сорта? Е, това е топката е в нашите вече, нашото поле. След това, след това. Горе, където... Възможно най-бързия начин, така че хората да видят и доседат ползите. Това са лесни неща, стълбички и повече предвидени да нападат. Повчета там, бейки... Това са чисто, да. Имаме го преди и ще правим. Начина това. В тази допълнителната част, която в последствие ще се спре тук долу, има предвидено, е там, дето е в началото, има предвидени две площадки, които са с пясък, които могат да станат плаж в градски условия там на това. Аз като проектант, каквото съм видял на друго место хубаво направен, съм приложил където може. Има достъп до реката, има такива изисквания. Да. Значи, така че това е, което влиза в рамките на моите, на моите задължения към проекта, аз съм го направил. А алеята, тук има се засяга 30 метра от алеята там, значи на това, то си влизат разходите да се премести с 3 метра настрани, това ще се направи. Ще се насадат новите дървета, които са същия сорт, такива каквито са тия, дето си изсичат там на това място, и всичките тия неща си влизат в финансирането на проекта. Просто района ще си стане вече вид на парк, защото сега ви казвам и вие, като отиде там ще го видите, че не е парк. Дето е реката тече, кюшето там, за това не е парк. Това си е диво место, просто урасло место, изоставено. А какво друго мога да направите? В проекта съм предвидил да се възстанови отново това водата за воденицата, защото така поиска главния архитект, направил съм го, има трава, вода ще се лови, там ще тече, дето е направено некога, защото реката отдавна изяло старото. Но значи... това ще се възстанови, ще го има и всичко друго, което искате да правите покрай реката, може да си го правите. Колеги, аз се направих труда днеска и нарочно бех на самото място. Ще ви кажа, докторе, даже ще бъдра с тебе, от тия 15 или 16 явора, които трябва да се отрежат, значи 6-7 са паднали и са в реката, разберете го. Жилите им, просто коронната система им е във въздуха. Ние, и без да се реализира проекта, на тия документи, които вас хубавали ви ги чете, цената на всичко ние ще ги отрежим и ще ги изкарам. Затова, защото отговорността пада лично към мене, не дай си Боже, ако стане нещо. Вие би сте мили, всички дем, аз съм си най-мил. Моля, няма да го реализираме, проектът е приема. Оставаме, че ще трябва да плати общината 70 000 лева, които 60 колкото към Младенова за проекта. Оставам го и това. Там някакви неустойки, нека да към 100 000 лева. Добре, оставам. Утре обаче, аз като кмет ще искам, защото всички са гласували за мене, не всички да са ми избрали мене, ще искам все пак някаква гаранция хората, които, даже аз много се радвам, че го правим тая среща, но съм разочарован, че няма граждани, които всеки ден минават там и коментират тия неща, за да се подпишат тия граждани. Защото преди 6-7 години четох в Струма една статия от първия кмет на Санданско от дъщеря му, която сега съм се и колко години, на 80 ли. Тя пише, че първият водопровод е прекаран от този кмет, сигурно тук го има. И какви ли не, даже състояги са го били хората, че е прекарал през нивите им водопровод, но след 2 години са го благошавали. Аз не искам да кажа такова нещо, да го благошавам. Искам да кажа, че въпросът е от изключително голяма важност. Няма само плюсове, има и плюсове и минуси в проекта. Трябва да преценим, да оценим отговорно, да го правим или да не го правим. Аз не държа непременно да се реализира проект. Дайте да се разберем. Но мисля, че ако стане билята, тогава трябва поне, ще искам от председателя на сесия, първо да се отмени това решение, след това да видим кой как е съгласен за проекта, защото има голяма опасност да стане биля. Но аз искам да ме разберете правилно. И аз съм се доверил, не аз, а хората от евроинтеграцията, са се доверили тук с техническа служба на инженер Гешев, който е хидроинженер, който все пак има право да проектира и е проектирал и направил това нещо. Това нещо. Но пак ви казвам, има от тия 15 явори, които трябва да отрежем, да отсечем утре, аз съм с вас, ще дойда, да видите 6-7, просто корната система има във въздуха, колеги. Просто е във въздуха корената им система, не става въпрос. И те са и така нависнали на реката.
И ние, аз ви казвам, и да не се реализира този проект, ние тия 6-7 корита, аз съм длъжен да ги изрежа на празно на постановлението, което го взел Министерски съвет. Защото утре носи отговорност. Искам да се разбере. Значи нас не ли е страх, който да носим отговорност? Ако ни беше страх, нямаше да застанем и за теб. Както мислиме, че гражданите ще загубят, аз мразя, примерно, при журналисти и високопарни неща да казвам. Това ще го точно направим. Значи, когато мисля, че нещо не е в интерес на гражданите, аз ще защитавам това, макар и да си създавам неприятели. И съм го казал винаги. Ако ме убедите, че няма да загубим, да отидем и на място, нека, както колегата предложи, да сложим въженце, да видим какво ще се случи. Защото днес ще се говори един лекар, утре още един лекар. Докторе, не възразявам, бе. Ето го, ето го Павел Стойков, бе. Що му няма вярата, по кадастъра отиваме утре, опваме конците. Да видим дали губим декар и половина или губим 40 колко квадрата беше. Може и да... Абе, става въпрос за 15 явора, бе, Пешо. Всичките дървета са преброени. 15 явора са, говорите на български език. В сметката са предвидени. В сметката са предвидени. Ето, а нека, момент, доктор, момент. Ева се, прочети ги колко дървета. Колеги, нека да стане. Общо пада 60 броя дървета. От тях бяла акация 7 броя. Черна ландшар 40 броя. Източен чинар 17 броя и обикновен орех 1 брой. На тяхното място се засаждат 70 броя предвидено и са описани какви и се финансират от проекта. Са 23 чета. Те, понеже са свързани, ще умираме.